Българио, коя си ти? Дали си малката, тайнствена девойка с хубави очи, от когото всеки бяга? Бягат младите, Българио. От тебе бягат. Но не заради теб самата. Заради тях си бягат. Ходят и се скитат по тази тежка чужбина. Не мили, не драги. Бягат заради пари. Българското в себе си продават. Търсят лесното, но не знаят. Не знаят, че чужбината родина не става. Не знаят, че 4 стени не правят дом. Българио, защо теб да те избират? Може би си малко кървищата от миналото. Може би площта ти е скромна, водите са незначителни, а животните са ограничени. Може би не им даваш достатъчно, затова си го търсят друга. Но защо аз те избирам, мога да им кажа. За твоите зелени коси мога да им разкажа, Българио. За морето ти, което само когато го гледам, усещам как се влюбвам. Не защото е просто едно море, защото е българското море. За високият ти връх Мусала. За чудните мостове. За Божиите ти очи. За райското пръскало. Или за дяволският мост, под който самият дявол се скрила. За всяка твоя извивка ще им разкажа, за всяко камъче, за всяка твоя песачинка. И заради културата и традициите трябва да те избират, Българио. Къде в света другаде млади момци скачат в студени води да вадят кръст. Къде другаде хубавици ходят по жарава. Къде бели и червени конци на китките оплитат и къде заради носи косите в плитки сплитат. Къде посрещат с хляб и мед, къде червените, зелените или жълтите фигурки, сплетени в шевица, имат скрити послания. И за миналото ти мога да им разкажа. За напоената ти с кръв земя, за разрушените села, за болката. Че не трябва да ги е срам от българският език, мога да им докажа. И да спрат да ползват чуждици, да им подскажа. Българио, за тебе хиляди умряха. Кой е Левски, кой Париси, Христо Ботев или Раковски, само българите знаят.
В българската ти книга тежък отпечатък са оставили Герака, Стоян Глаушев, Македонски. Песните ти се чуват по сборове, долини и низини. Ти си единствената държава, запазила името си от създаването си до сега. Единствената държава, чието знаме никога не е пленявано в битка. Грях е да не те обича някой българин. Толкова голям грях е, като да не обичаш родителите си. Грях е от теб да бягат. Историята ти е тежка, миналото ти е велико, а бъдещето ти зависи от нас. Един заспал народ, който иска да те напусне. Защо, Българио? Защо теб трябва да изберат? Заради твоите пленителни аромати на роза. Защото си зрънце, а чуждата земя е кървава сълза. Защото димът на родината е по-хубав от огъня в чуждата земя. Защото една зима от дома е по-добра от 100 извора в чужда земя. Защото си наша, а ние сме си твои. България. Защо точно теб трябва да избират? Защо точно теб да те обичат? Защото ти, България, не си като другите и другите не са като теб. И ти си голяма, защото си единствена. Можем да търсим цял живот в други държави и да не те намери. Ти си нашият корен. Без теб ще сме роби на чужди култури. Дървета без корен.